Здравейте, приятели! Предполагам, очаквахте да видите Станислав. Ще го видите и него, но след малко. Аз съм баща му. С майка му имаме една изненада за него. Ето това кросово моторче. Ей тука, което сега ще му го подарим и ще го заведем да го покара. Сега ще видим каква ще му е реакцията. Ей тук ще сложа камерата. Идеално. И ще се видим след малко. A few moments later. Изненада! Видяхме ли на мама? С мамата? Иди да видиш, после ще благодариш. Дай ключа. Иди да видиш, разгледай го. Кефи ли? Да. Супер. Уникално. Видиш там? Да, се видях. Много се изкефих. Ще имам ли да го пробваш? Супер. Как ще да го първо? Качи се? Ай, ще се държа. Айде. Стъпи на ступеньките. Така ще подпираш. Стъпваш на ступеньките и... Да. Ще караш ли? Супер. Дава за водичка. Давай, айде, слизай. Оставете един лайк, абонирайте се за канала с камбанката. А сега ще идем Станислав да покара. Нали? Да. Айде, дай пет. Здравейте, приятели! Аз съм Станислав и добре дошли отново в канала ми. Сега, вижте мама и тати какво ми купиха. Ето. Кросов мотор. Аз наистина много се изкефих. Много е як, приятели, и ще си го карам с кеф. Сега тук направих 10 кръгчета общо. Наистина много е яко чувство. Напълнихме го с бензинче, че му беше свършило и е като ново. Много е яко. Бая е бързичко. Приятели, да си седна в плата да си почина. И наистина много е яко. Аз направо ще се раздрева. Ти буквално все едно караш вибиращо колело. Буквално. И аз съм много впечатлен. Чайте, приятели, че нещо ме бодреше в обувката и си го махнах. И това е. Нямаш силичка да дръпнеш, тати. Малко по-силно трябва. Дай да ти помогна.
беше уникално, с вие видяхте. Мале, между другото, като се кача и просто имам чувство, че ставам истински моторист. Махам степенката и чувството, като караш крос-мотор, много добре. Наистина, кайфома. Супер яко! Оставете един лайк, абонирайте се за канала с камбанката и справим се така готини видеа с кросови мотори. Ще караме, ще ни бъде много яко, се забавляваме заедно. Мам да ходим на някакви други разходки с кросови мотор. А сега от мен, чао!